Ама пак. Ай, кажи здрасти пред камерата. Yes. Yes, of course. Имате обяжи. Но по-силно да е. Има обяжите. То не мога поем там. Говори нещо, аз ще е новия клип. Само да ви кажа, Вели е станал сценарист и режисьор и прави филми върху себе си. Вели как спи, Вели как играе пред компютъра, Вели как твърди, Вели как яде, пак как спи, Вели как пие кафета, Вени как не работи, Вени как яде сандвичи и пие кока-кола. Това е неговия живот, това е на Вени живота. И Станислав само вари след него им прави забележки. Направо много е яд в момента, само да ви кажа. Не. Направо много е яд. Нещо да кажеш, не. Вени как няма гаджета, съвсем намира косури. Само гледа жените тук по улицата и се припотва. Искала някой да отговаряла на неговите размери. 1,90 м, с дълго бедро, слаба, руса. Кукла Барби. Така се е тук. Вени, кажи нещо с твоя защита. Ето съм казал, че съм сказал това. На кой? Пуши, вижте го. Пуши по 5 кутии. Всичките пари се харчат за цигари и кафета. Cheers! Кажи нещо с твоя защита и го спирам. Ще се смачка. Ще се спукам. Ще се спукам, преведено на български, означава... Новите дънки дали ми ли сме? Вижте му ги новите дънки, те са му малки. Не са малки, красили. Къс са му, ето вижте, гледа. Красили са събрани долу. Аз да си кажа. Моля те, кажи нещо с твоя защита. Малко ще стане с смачка. Ето, вижте, отблизо кадър. Як кажи път си нещо на камерата, бе? Марко. И... Колко лижи, бе? Или дупто болили. Или... Друго попиш. Ай, кажи нещо за мен сега. Какво те дразни? Всичко ме дразни. Мене? Да. Какво? Той до 11 часа не ходи на работа, Да. мързелува, Да. само мрънка, Да. твърди, уривва се. Не. Ма не, ме. Баре, ай спирай го вече топлет. Обаче как го нарисуваха това, бе? Гарата ти... Тя не е моя. И кой е? Твоята е. Ще ти добре.